И здравейте, приятели, аз съм Ангелчо Марков и днес, както виждате, ще играем CS 1.6. С мен е Айман, ама той не се чува. И Айман просто пишу бум, бам и... Този резултат обърна достойния на Челси, който имаше още едно кой карта Тотнъм, който заема второ място извън временното класиране. 27-та минута грешка на Фил Джонс доведе до корнер пред вратата. О, тук ги къртя. Действаше тренираното центриране на Фил, дали топката с две ръце. МК2 не е хак. Просто е добър. Ох, Цецо. Сега ще видиш. Видяхте. Ето, 3 са много. Не е много добре. О, видях в момента Гризман. Бум. Вземи. Ливърпул е на трето място с 45 точки, колкото им е Тотнъм. Масисайци и Шпорите изостават на 6 пункта за 3 на Челси. Манчестър Юнайтед остава на 6 Цецо. Цецо е малко като хакер. Евертън постигна убедителна победа с 4 минути. Бъгнал, че най-мъл бъгнал, ама тяхната база го къртят. Опа, какво правим в неговата база? В Найман базата какво правим? Ох, Айман. Майко, в неговата база го кърти, бе. Той също прави клипче, какво ще напише за това клипче? Сигурно много зле. Обима. Контртерорист, уи. Нещо много искаш. Иска да влезне с него. Уй. МК2 влезна из вас. МК2 влезна из него, из тях. И сега леко ще накърцат. Бум. Ела тунел. Ама не от отзад. Сега ще ми дойдеш от отзад, най-много на мръста. МК2 с тебе, от не кажа. Не знам. Глей. Ох. Влизам из Айман. Да, Пишо. Уби Пишо с граната. Да. Това клип ще е 7 минути. Какъв хит му праснах на един. Да знаете, че аз ще снимам клипче на Майнкрафт, на CS, на други такива работи. Може и на RAV да снимам. Евротрък симулатор, може и аз да снимам на Евротрък симулатор. Тя е хубава игра. Това клипче може малко да лаги, но другото клипче ще е много добре. Защо е толкова неспокоен кораб ми?
Дойдох да взема малко зехтина за лампата. Без да искам къвгет му просто. Още колко време има за клипчето да спираме? И след една минута ще спираме клипчето. Ти уби баща ми и близките ми. Да. Реал Мадрид ще ги скъсат. Избих хората ти. Само ти остана. Биха ли? Не, тъй че не приказвай на. Приказвам Саймън, защото ма дразни. Който е за Реал Мадрид, нека да напише в коментарите само Реал. Айман. Бам, с бомба. С бомба. Бам. Лягай да спиш, цецка. Другите клипове и аз може да съм по-добър. Тази игра нещо не ми вървеше. Защо? Сигурно, защото ми лаги. Ох, пишо. Пребери се някъде. Утре ще има клипче сигурно на... ще има клипче на Майнкрафт. Сега си взимам МК-та и ги побарвам. МК-2 влезна из тях, ебахте. Сега, че не скъсат. Опа. Ние в нашата база. Те се бяха скрили в дълвите. Избиха цялото ми семейство. И още. Сигурно аз ще спирам това клипче. Дано да ви е харесало. Ако ви е харесало, моля дайте лайк, абонирайте за мене и напишете в коментарите, ще има какви клипчета искате да правя. И чао!